Антоанета е от онези жени, които държат всичко в поведението и във външния им вид да е изрядно. Казва, че изпитва страх само от две неща – да остане сама и да развали фигурата си. Много внимание обръщаш така как изглеждаш от външно. А на вътрешно не е едно, не чета книги, не полагам усилия. Антоанета от семейство с биография. Дъщеря е на бившия министър на регионалното развитие и строителството в правителството на Любен Беров, Христо Тотев. В момента не работи. Казал съм му, че не е лош човек, че е добър човек по характер, по душа, че е грижовна, че е хубава. Като го познам колко е пестелив към похвали, направо надмина очакванията ми. Въпреки че не обича да говори за това, Александър е един от успешните бизнесмени у нас. Преди години ръководи сериозна компания, която инвестира в България. В момента има собствен бизнес в областта на търговията и недвижимите имоти. Обичам всичко в живота му да е най-доброто, независимо дали се отнася за коли, жени, бизнес, и в тази връзка изключителен комплимент за мене, че избрах да съм жената до него. Александър, меко казано, е взискателен към мен и външния ми вид. Това е нещо неопределено взискателно. За първи път Антоанета и Александър се срещат сред приятели в резиденция Банкя. Мина 18 години момиче, тя даже нямаше 18, на 17 прямо беше тогава. Седеше с една... Може и да. Седеше с една стойка, не говореше, много беше важно за нея как изглежда, хората да я харесат на външен вид. И дума не обелваше. Аз изобщо не знаех как гласа, как и звучи. 2 години са необходими на Александър и Антоанет, за да разберат, че между тях може да има нещо повече от приятелство. Следващите 12 обаче се оказват недостатъчни, за да постигнат синхрон помежду си. Единия обича, другия позволява да бъде обичан. При нас специално се редуваме. Единия обича повече, после другия обича повече. И така до сега не сме се срещали, че и двамата да се обичаме едновременно. Stay ready for this. И състезанието между тях не спира. Преди повече от 6 години Александър прави романтично предложение за брак на Антоанет сред колите на Будапеща. Той се чувства готов да има деца и да създаде семейство, но не и Антоанет. Сега аз искам повече от него. Чувствам се зле, защото виждам какво съм изпуснала, че тогава не съм направила това, което е трябвало. Антоанет е до край откровенна и споделя още свои слабости. Та изневерявала съм му, но това много го е нараняло. Той не обича да говори за това. Аз се чувствам виновна. Може би подсъзнателно ми връща по някакъв начин. Също не дай в момента да го вадим тази разговор. Добре, ти ли го почваш? Ми не ме остави тук сама. Какъв е проблем? Аз съм казвам. София Бургас. Така ли? Стана голям байовец изведнъж. Аз да, ти не. Мен те искаш да ми причиняваш гадно, нали? Как миналата седмица отидахме заедно? Сами се жалих. А за съжаление ми липсва одобрението му. Абе, на 2 магарета сламата не можеш да разделиш. Си с тия стойки от 17 годишни. Аз мислих, че ти харесва. Не ми харесва. И в такива моменти ме е спечелвал някой друг мъж, когато ми е чепкал егото. Изморени от вечното състезание помежду си, миналата пролет Антоанет и Александър се разделят. Антоанет обаче променя решението си. Някой път човек, когато загуби нещо в живота си, го оценява. Въпреки че и двамата не са типичните участници в реалити шоу, и Антоанет, и Александър приемат острова на изкушението не просто като екстравагантна авантюра, а като време, в което всеки сам със себе си да обмисли бъдещето. Той доста се е променил в течение на връзката с годините, това, което сме преживяли и грешките, които аз съм допуснала, защото знам, че има такива. И сега съм сигурна, че има нужда да се среща и общува с други жени, за да сравни между тях и мене и да се убеди, че аз съм човека за него и че иска от мене деца.
Всеки човек иска да направи най-добри избор за себе си. Аз знам какво искам. Принципно съм такъв човек, че винаги знам какво искам. В момента обаче не съм сигурен. Ани, добре дошла, радвам се да те видя тук при мен. И аз, Вито. Ти беше директор на дългия кастинг, който определи 4-те двойки, които ще участват в Острова на изкушението. Вече видяхме първата от тях, Антоанет и Александър. Честно ти казвам, че аз бях абсолютно шокиран от това, което видях и факта, че има жени, които потикват мъжете си почти на сила да опитат връзка с друга жена, само и само да направят някакво сравнение, евентуално след това да се стигне до брак. Това ли е истинският мотив, заради който те са тук? Аз просто не мога да повярвам. Аз пък не мога да повярвам, че си толкова наивен. Защото Антоанет определено не е от жените, които са чак толкова широко скроени. Мисля, че видя във визитката колко прегрешения има тя спрямо Сашо. Така че за този мотив всъщност се крие една класическа женска хитрост. На нея се иска като че ли и той да може да сгреши нещичко, за да има и тя козва в ръцете си и да изчисти до някъде собствената си съвест. От това, което видях във визитката, ми се струва, че наивните сме двама. Освен мен, мисля, че и Сашо е доста наивен. Така ли? Не, Вито, определено. Сашо е от... Само аз съм си наивен, ясно. Които са постигнали нещо в живота и това определено не е плод на наивност. Неговите постижения са неоспорими, но той е джентълмен. Това е факт, че Сашо не може просто да се раздели с Антоанет. Той не случайно показа, че е отекчен от нейните пози. В тая връзка има една инерция, умора, навик, който я държи. И ако той изчезне, тази връзка ще се разпадне. Мисля, че именно на това Сашо разчита. С идването тук да намери начин, за да се раздели прилично, ако можем да кажем, с Антоанет. С мотив, с повод. Това без съмнение е джентълменско, поне не може да се отрече. Може би. Но явно е, че и двамата са доста прикрити, поне на мен така ми се струва. Успяха ли да скрият още нещо от нашите камери, което вие обаче на кастинга хванахте? Ами всъщност не. Хората могат да се облекат прекрасно, да се качат в страхотна кола, да заемат поза, както чухме, която е много привлекателна и вълнуваща, но в крайна сметка от човек винаги излиза точно това, което е. И ако ти направи впечатление във визитката, имаше един момент, в който те много остро си размеляха реплики, така красиво облечени в онова хубаво място. Всъщност това не е някаква постановка или сценарий, или нагласено от нас, просто те не знаеха, че има камера, която ги снима. И в тези минутки на самота бяха тези Антоанет и Сашо, които са, когато хората наоколо ги няма. Можем ли да очакваме подобни събития и тук, на острова, и въобще как ги виждаш като пребиваването? Ами да ти кажа честно, аз не ги виждам, защото 10 дни нямам поглед върху тази двойка. А в нея всичко е съшито с бели конци. Нямам идея какво дори се е случило през дните, в които не сме се виждали. Те като двойка могат да направят нещо изненадващо дори и в самолета. Така че наистина не зная. Можем ли да обобщим, че в крайна сметка Антоанет и Александър са двойката, която представя богатите, които обаче също плачат? За съжаление си абсолютно прав. Можем да ги обобщим като такава двойка, защото да, когато парите изчезнат, идват големите проблеми. Но колкото и пари да имаме, не можем с тях да си решим всички проблеми. Абсолютно изпревари въпроса ми и точно това, което исках да кажа, че хората ще бъдат спокойни за това, че наистина, дори и богатите, не решават всичките си проблеми само благодарение на парите. Така е. Ясно, наистина това е една изключително интересна двойка. Нямам търпение да ги видя утре тук, така както и останалите. Нека сега да видим коя ще бъде обаче следващата двойка дошла в Острова на изкушението.